интернет телевизия Zara TV. Аз съм Жанета Станкова и вече започва Богини на високи токчета. Днес ще говорим за успеха. Аз си признавам, че за мен това е любима тема, защото думата и състоянието успех имат много широко значение. Успешна жена е тази жена, която ходи всеки ден с удоволствие и радостна работа. Успех е да имаш щастливо и хармонично семейство. Успех е всяка една промяна, която правиш със себе си към по-добро. Успех, разбира се, са стълбичките, които изкачваш и всеки връх в кариерата. Но вие ще се съгласите с мен, че да постигаш успех там, където си роден, там, където говорят твой език, там, където е зоната ти на комфорт, е може би много по-лесно. Друго е да постигнеш успех там, където си нов, където си странен, където си различен, където си непознат, където дори не говорят твой език. Затова успех в чужбина ще бъде темата на днешното издание на Богини на високи токчета. И ще ви срещнем с две дами, които са много различни по възраст, по интереси, по успеха, който постигат, но съм сигурна, скъпи приятели, че и двата разговор ще ви бъдат интересни. Останете с нас! Тя е писател, поет, преводач от испански език, автор на 9 книги, две от които са двуязични. Превела е 8 книги с поезия на испански. Освен това, тя е член на Съюза на българските писатели и посланник на България в движението на световните поети Чили. Това, разбира се, е в нейната официална визитна картичка. В неофициалната аз ще добавя, че това е жена магнит заради щедрата и красива душа, която носи и усмивка също. Родена не на шега на 1 април. Виолета Бончева, една жена, с която с огромно удоволствие се срещам сега и срещам вас, скъпи приятели, и ще ви я представя в една сфера, която за мен е изключително интересна, защото Виолета успя в чужбина в една област, която е много капризна, много претенциозна, много субективна, и понякога не толкова красива. Една област, в която всеки иска да успее, но малцина го правят, в областта на творчеството. При това има своите големи успехи извън границите на България. Здравей, Виолета! Добър ден, Жанета! Много ми е приятно, че се виждаме в това предаване Богини на високи топчета. И наистина искам да споделиш с нашите приятели за този твой интересен път в по света, би казала, в който всъщност ти успя да се наложиш като име в литературата, не само в България. Първо искам да направя един комплимент на предаването, да благодаря за поканата, да пожелая на добър час и нека все така гладко да върви, да имаш интересни гости, които да привличат вниманието на зрителите на Zara TV, да, и да гледат с удоволствие участията, както и твоето присъствие артистичното. Ние се познаваме с тебе от много-много отдавна. Много отдавна. Говорили сме, ето сега отново имаме тази възможност и аз не знам откъде да започна. Ще те върна 17 години назад, да, почти, от една много интересна спирка в твоето литературно пътешествие, Мексико. Сега истината е, че аз никога не съм имала идея, нито съм мечтала, нито съм си представила някога, че ще направя това дълго пътешествие и че 6 пъти ще пропуся океана до Мексико и обратно и ще успея да реализирам някои от моите литературни творби там, както и да създам приятелства, както и някакво име, което ми помага до днес да публикувам не само в Мексико, но и в цяла Латинска Америка. Само миналата година имам участие в 8 книги и антологии, едната от които е в Колумбия, две в Панама, две в Испания, Полша и сега пропускам нещо, но някоя друга страна,
Но общо заето да, 8 на брой. Така че как започна това пътешествие към успеха? Може би случайно, а може би не е случайно, защото знаем, че нищо в този свят не е случайно. Разбира. Че звездите са се подредили по някакъв начин и така се отвори един дълъг, дълъг за мен път на другия край на света. Въпросът е дали човек умее да рискува. Дали, когато погледне в себе си, навътре, има отговор на въпроса дали това си струва, този риск си струва или не. Значи, вероятно, аз съм направила същото и отговора на моята същност е бил положителен. Така че съм поела по 12 000 километрия път до... Монтерей, там живееш. До Монтерей, да. Близо до границата с Съединените щати, близо и до Мексиканския залив. И така, ако трябва да изброявам някакви подробности, не знам дали е необходимо. Спомнят ли се трудностите? Трудностите? Минали са много години, хубавото е факт, името ти, преводите ти, пишеш на испански, приятелствата ти с много хора от този свят. Трудността беше в началото носталгията. Носталгията беше страхотна. В продължение на половин година аз усещах липсата на семейството, на приятелите, на близки и роднини. Дори си спомням, че имаше такъв момент, в който... Значи ефира беше наситен с радиостанции от самия... Монтерей, който е с градовете около него, около на 5-6 милиона. И веднъж хванах някаква радиостанция, която излъчваше английска музика. И чух едно парче, много любимо мое на английски, европейско, което ми извади от равновесие и аз наистина плаках и тъгувах за България, за Европа. Това беше един труден момент, но иначе толкова добри хора, толкова добри приятели намерих там, такава подходяща среда, в която аз успях да създам трайни приятелства и връзки до днес, сякаш хубавото е повече от това, което изживях половин година като носталгия. Добре, но как стана така, че една българка в Мексико започна да пише стихове на испански? Ами, в Мексико аз не съм започнала да пиша стихове на испански, защото не владеех този език. Аз бях учила 3 години италиански език. И когато отидох там, моите комуникации започнаха на италиански. И то с професор Паломарес, жената, която ме прие в своя дом, която ми осигури време да уча. Аз пък и помагах да отглеждаме заедно едно бебе, което заварих на 3 месеца и когато се тръгнах там, то беше на 3 годинки. Комуникациите започнаха с нея на италиански език и постепенно, образовайки се в възприемането и ученето на испански език, комуникациите се разшириха, станаха по-лесни, много приятни. Разкажи малко за щедростта на мексиканците. В нашия предварителен разговор така сподели много интересни подробности относно тази тяхна черта. Щедрост. Аз свързвам всичко, което може да отчетем като доброта, човечност, хуманност, добронамереност, приятелство, на факта, че те са вярващи. Аз разбрах, че един вярващ човек не може да постъпи нехуманно във всички случаи. И това е основата, върху която те градят, надграждат образа си на хора, които е приятно да общуваш, да живееш сред тях и да тъгуваш в един момент, когато се разделиш с тях. Мога да кажа съвсем банални неща, но те са показателни. Например, ако отидеш в едно кафене, и си поръчаш кафе, в момента в който свършва кафето ти, сервитьорът ти налива втора чаша,
трета чаша, накрая може да ти остави и каната с кафе, когато излизаш ти плащаш едно кафе сам. Има такива ресторанти, закусвални, модерни заведения, където плащаш куверт 30 песос, равни на 3 долара и можеш от сутринта до вечерта да консумираш без да излизаш от това заведение. Друго има един орафилис. Орафилис е щастлив час. Този щастлив час продължава 2 часа. Също, даже не един. Даже не един. Щастлив час в реномираните заведения предполага смяна на оркестра на половин час на живо. Освен това, поръчваш едно питие, носят ти две и всичко, което поръчваш, ти го сервира двойно и плащаш едно. Чудесно. А да не говоря за хората, които покрай които всеки ден минават по улицата оркестри, марячи, свирят и пеят пред вратата и те щедро раздават песос, кой колкото има, но дават. Да. И оркестрите пристигат отново след няколко дни. И това всъщност е това вдъхновение, това, което ми разказваш за оркестрите, за музиката, за щедростта, това е вдъхновение. Това ли те вдъхновяваше или не само това? Всичко ме вдъхновяваше, защото Мексико е една друга планета. Една друга планета. Човек не може да разкаже всичко, което го е шокирало буквално, защото един разговор е малко. Може би трябва да се напише на книга, поезия или проза, без значение. И както каза Георги Константинов веднъж, понеже той е бил 4-5 дни в Мексико, каза, ако човек пребивава за 4-5 дни, може да изфантазира най-голямата глупост, която си е въобразил, че съществува около него, или пък да напише нещо смислено, което да даде прозорец на читателите и те да се ориентират това какво е Мексико. Когато аз се събудих в автобуса, пристигайки в Монтерей, се шокирах. Около мен бели хребети на планината Сиера Мадре, кактуси, високи, като Христос на кръста, с такива едни разклонения, много, много шокиращо беше. Сякаш и просто си на друга планета. И подкрепа на моите думи ще кажа, че преди мен са заминали две жени от Стара Загора, млади, и още на летището на Мексико Сити, едната се връща в България, а другата след един месец просто не са свикнали и са преживяли дълбоко тази промяна в обстановката, това, че виждат различни хора и т.н. А ти не само чувства да се адаптираш, но и успя да създадеш литературни приятелства, да наложиш себе си като име в литературата. Мексико ти даде едно чудесно приятелство. Би ли разказала за него? Едно не, много приятелства. Да, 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 разбира се, много, но с Рено Перес. Рено Перес, за съжаление, не сме се чували от, може би, от 2-3 години, защото той замина да живее в Берлин. Но той беше човека, който ме покани, който най-много ми помогна в пребиваването ми в Монтерей. С негова подкрепа и внимание аз се запознах с културата на града, с подробности за неговото основаване. Разгледах музея на стъклото, антропологически музей, исторически музей и какво ли не, музей на бирата имаше също в Монтерей, който е известен като град на бирата. И даже има един ресторант, който в стъклени тръби и капсули се показва целият процес на производство, докато хората се черпят с бира и говорят, могат да проследят процеса на производство на бира. Рено Перес, да. Колко пъти до той в България? Той, не знам колко пъти, но той е учил тук, перфекционирал е журналистика в Софийския университет и Великотърновския и много често е идвал в България. Право да кажа, да си кажа, не помня, но
в един момент, може би 2004-2005 година, той получи награда от президента на България за най-обемен превод на българска литература на испански език. Помагахме си много с него. Всъщност, ти стана причина много хора от латинския свят да дойдат в България. Колко човека доведе ти тук в България? Ами, дойдоха приятели от Испания, дойде колумбийката Беатрис Джована Рамирес, дойде аржентинката Мария Ортиз Пабло. Така, добро приятелство от Испания беше тук и Алберт Торес. Кой друг? В момента не се сещам, но идват гости. Да. Идват гости, лично на мен тази година ми дойде от Аржентина Мария Ортиз, с която прекарахме едни чудесни коледни дни и празници. И така сега си поддържаме връзка и благодарение на Фейсбук. Но всъщност, да, Фейсбук ти помага, за да привлечеш още повече приятели от тези страни. Ти си като един малък пиар на България. Ами, то така се получава. Така се получава. В момент без да искам. Добре, нека да поговорим малко за последният ти литературен успех. Да. Всъщност, това беше причината да те поканя в нашото студио, защото всъщност имаш изключителни успехи на международна сцена и на българска, разбира се, но на мен ми е интересно как се случва така, че всъщност една жена с българско име, с странно звучащо на испански име, успява да пробие в тази литература със свое произведение, със свои преводи. Всъщност последният литературен успех е номинацията ти за книга, написана на испански, сред 520 автора от цял свят. Точно така. Беше обявен конкурс от депутацията на Саламанка, от едно женско движение и от университета в Саламанка за конкурс за написване на поетична книга на испански език за цял свят. Участвали са 520 автори от всички страни на света. 20 от тях са номинирани, между които и аз. И това беше наистина голям успех за мен. Наистина. Просто имаше едни моменти, някога си спомням, и на шега или наистина, когато спечеля някаква награда, кой е в журито, а кой беше в журито. А сега аз питам, кой там е в журито. Да. Аз не знам кой е в журито, но номинация има. Което е прекрасно. И което е не само за този конкурс последния. Преди, може би, 3 години спечелих друг конкурс в Аржентина с един мой разказ, истинска история. И той влезе в един сборник, антология, който се нарича Старци и внуци. И така беше публикувана тази антология на книжно тяло. И това не е единствено. Почти всяка година аз участвам като преводач и като автор в различни антологии и книги. Особено ме канят за преводач на произведения на португалски автори, испански, ето сега Панама, Бразилия, там има два официални езика, нали, португалски и испански. Да. И така, просто по покана понякога става участието ми, защото се върти името ми различни литературни издания и така. Това те радва спорно? Много ме радва. Ето, много пъти са ме питали, и то на познати така, които казват, каква ти е файдата на тебе? Защо? Казват, защото това е страст, удоволствие да превеждам, да видя в крайна сметка какво е произведението и какво иска да каже, каква е идеята на автора, как е изведена до края и прочее. И в един момент разбирам, че наистина, когато човек се труди и не пита дали ще му платят, и колко? Каква му е файдата, да, след време труда му ще бъде безценен. Няма да има цена. Преди 7 години в Литернет България издадох един литературен сборник
с пиеси на съвременни мексикански драматурзи. И тези дни, това е било 2010 година, да. Тези дни ме потърси от София един господин Князовски, който ми съобщи, че поставя една от моите преведени пиеси Софийски театър и че търси възможност за комуникация с автора, с семейството му и така. Тъй, че скоро ще видим една изключително добра пиеса на Виктор Раскон Банда, мексиканец, на Софийска сцена. Семенцата, които хвърляш, почват да поникват, поникват. Започват, да. И затова казвам, че наистина, когато не питаш каква е файдата и дали ще ти платят и колко струва това, в един момент става безценно. А комплиментите, които получаваш като автор, като преводач в испаноязичния свят, повече ли са отколкото тук? Не бих казала. Не бих казала, но аз не мога да се оплача, че тук не ме забелязват и не ме знаят. Защото всички редактори, с които съм в комуникация, публикуват абсолютно всичко, което им изпратя и искат да им изпращам. Значи това е жест на внимание и добра оценка. Точно така. Същото е и в испаноязичния свят. Аз съм изпращала, примерно, цикъл стихотворение 7-8 и казвам, отберете си, които харесвате вие. И те публикуват всичко. Това също е една оценка. Ти си много интересна комбинация между автор, преводач и литературен агент едновременно. Да, как пък ги съчетавам, но може би, защото съм родена на 1 април. Не, на шега. да. А какво е твоето определение за успех? Всъщност успеха минава ли през жертви, през дискомфорт, през лишения? А не знам, нямам идея дали за всички едно и също, вероятно да, вероятно не. Но при мен нещата не са били трудни. С лекота? С лекота. Прекрасно. Никога не съм мечтала, аз го казах в началото, нито съм имала идея да публикувам някъде по света или нещо да се случва с мен, да уча друг език, нов и т.н. А то какво стана, така подреди Всевишния звездите, че се отвориха много пътеки. Виолета Бълчева от Стара Загора, да, се чете в Мексико, Аржентина, Панама, навсякъде, да, в испаноязичния свят. Най-вече в Испания. Най-вече в Испания. Добре, мен ми се ще да, понеже си донесла две твои книги, да, и последната от тези. Аз едната ще ти я подаря. А, добре, благодаря. Да. И бих искала да зачетеш някакъв отказ за нашите зрители. Дали е възможно? Аз съм взела нарочно тази книга, която има публикувано стихотворение, може би поема, но тя е дълга. И няма да мога да я прочита цялата, но може би финала на тази поема трябва да я прочита. Добре, както прецениш. Добре, Виолета, ще бъде прекрасно. Поемата е посветена на Мексико и на Монтерей. Нощ над града, а той не заспива. Покрива се с дълга завивка от зной, диша едва, моли за дъжд небето и ето. Той тръгва по покрива плосък, търкаля по плочите едри прозрачни зърна, свисти на откоси, изравя до корен екзотични дървета, река, която залива душната вечер, и тази безкрайна фиеста прилива, изтича през оркестъра и като текила убива живота в събота вечер. Мексико, сега си далече, сега си шапката сламена с жълто цвете, един бял шал, изплетен от ръцете на дългокоса индианка, турбичката шарена с дълга през рамка, очите ми пълни с слънце и сянка, ти си сънят сбъднат, недосънуван, през който дълго към теб ще пътувам, през времето, през океани и земи далечни. Мексико, другия край на света, запази местенце за мен или спомен, бях гост случаен, но ти, Мексико, пусна в сърцето ми корен.
Благодаря ти. Виолета Бончева. Писател, поет, преводач от испански език. Мен се ще да завършим с едно пожелание от теб към дамите, които ни гледат. Към дамите? Към дамите, да. Мога да им пожелая на всички дами, които гледат твоето предаване, чудесно, да бъдат себе си, да не спират да мечтаят, да вървят след мечтите си, да ги постигнат, за да почувстват удовлетворение от този живот, този свят, от своята любов и от всичко. Благодаря ти. Аз наблюдавайки те през цялото време и въобще виждане, винаги виждайки се с тебе, ми хрумва да пожелая на всички, които ни гледат, винаги да имат този красив блясък в очите и усмивка, който ти винаги имаш на лицето си. Изключително приятно присъствие. Благодаря ти, Виолета. А вие останете с нас. Продължаваме с още едно интересно гостуване тук, богини на високи токчета. А сега посрещам в студиото на богини на високи токчета още една момиче, която опитва вкуса на успеха извън границите на България. От 16 годишна тя живее в Тайланд, Шотландия, Испания. За няколко дни е в България. Аз се радвам, че я познавам, разбира се. И с удоволствие ще наблюдавам професионалният ти път към нейния Еверест. Марка Георгиева, магистър по психология. Много ми е приятно, че те виждам Мари в България и че можем да разговаряме в студиото. Също, Жани, благодаря за поканата. Как се чувстваш тук в България? Много добре се чувствам, защото за първи път съм в България по пролетно време, откакто съм си тръгнала и е много прекрасно, много зелено, много весело всичко, така че съм изключително развълнувана и в превдигнато настроение. Аз споменах, че наистина с удоволствие ще наблюдавам пътя ти към твоя професионален Еверест. Всъщност, към кой връх се стремиш ти? Къде вървиш сега? Нагоре? Струва ми се, че се променя този връх много често и много динамичен е моя път напред и нагоре. Но моите всекидневни цели наистина е просто да съм малко по-добра, отколкото съм била вчера. В момента това, с което се занимавам, работя в софтуерна компания и се занимавам с маркетингови проучвания и с продуктов менеджмент. Тоест, това какво означава, когато един софтуерен продукт е в своята степен на дизайн, ние трябва да знаем точно какви неща и какви функционалности трябва да включим в него, за да се хареса нашите клиенти, базирани на това те как са държали преди, какво са ни казали и как се отнася с продукта в момента. И това е моята работа, да събирам тези данни и след това да я комуникирам към дизайнерите и програмистите в компанията. Това се сменя ежедневно, много ми е интересно постоянно, така че всеки един интерес, който нахува в главата ми общо взето, е добре дошъл и съм готова да го развивам. За мен на всяко едно българско дете, което учи в чужбина, всъщност е вече успешен човек, защото първо се адаптира в една чужда за него среда и второ, по-голямата част от хората, включително и ти, знам, че докато учите работите. Ами да. Хайде да ми разкажеш как се случваше всичко това, какво ти струваше. Има го това, че хората имаме склонността, когато минаваме през трудни моменти и те приключат, да си мислим в бъдеще, нали, за какво е било преди и да се спомняме само за хубавите работи. Добре, че го има. Така че, да, не е лесно. Аз в началото всяка една от тия държави, когато влязох най-напред вътре, в тях, имаше някакъв тип културен шок, който естествено става все по-малък и по-малък, колкото повече се мести човек. За мен да работя и да уча едновременно беше колкото предизвикателство, толкова и нужда в един момент, защото не може човек да се занимава само с едно нещо постоянно. И не само това, аз осъзнавам всъщност, че аз докато бях в университета, всичките неща, които съм правила, нали, извън класно и като работа, и като доброволчество, и какво ли още не,
фактически това е, което ти дава контактите, идеите за развитие, да ходиш в университет е трудно и интересно и трябва да се завърши, но то просто показва, че можеш да се да започнеш нещо, което е базирано на твой интерес и да го довършиш, да имаш силата да го довършиш. Докато всичко друго, което правиш едновременно с това, е просто вдъхновение и то всеки дневно. Човек свиква и според мен трябва да се гледа на тези неща като на шансове, а не на трудности. Добре, и ти искаш да ми кажеш, че имаш вдъхновение всеки ден? Ами опитвам се, да. Да го намирам в малки неща. Вдъхновение може да е проект, който ти даде нов на работа. Вдъхновение може да е нов човек, с който се запознал. Все пак хората в момента да ходиш на работа не е просто да отидеш в офиса да си тръгнеш. Има професионални общества по интереси, има конференции, на които постоянно хората ходят да се развиват, онлайн общества, в които четеш интересни неща, за да ставаш по-добър всеки ден. Много е лесно да намираш нещо, което не си виждал вчера. И се старая да го правя всеки ден, да. В България да учиш психология в момента е много модно. Това е най-предпочитаната специалност от младите хора в България. За жалост, те не намират своята реализация. Една много голяма част от тях, не казвам всички. Какво ти даде на теб психологията, която учиш в Испания, в Шотландия, нали така? Да. Даде ми изключително широк поглед върху хората и техните нрави, най-напред. Аз също, когато кажа на хората, че работя в софтуерна компания, те ми казват, защо тогава учи психология? И ако можех да върна 4 години времето назад, да си избера пак нещо да уча, пак щях да го избера психология и щях да се специализирам точно в това, което специализирах. Даде ми възможността да мисля повече, да емпатизирам с другите всекидневно. И също така, когато човек учи психология и я учи от по-научната и част, се научи да бъде критичен към всичко. Да, всяко нещо, което се дава, независимо дали то би било мнението на някого, изразено от някой друг, статистически данни, какъвто и да било друг тип информация, трябва да го приемаш с щипка сол, да се замислиш всъщност това наистина ли е така или мога да намеря нещо, което го оборва. 4 години да учиш психология, хората си мислят, че излизаш и едва ли не те, докато си говорят, много хора обичат да ми казват сега, да знаеш ли за какво си мисля? И отговор на този въпрос е най-вероятно си мислиш, че това е много оригинален въпрос и аз в момента ще бъда оставена без думи. Но всъщност разбираш, че никога не знаеш някой какво си мисли, не би могъл да знаеш и не трябва да си мислиш, че знаеш. Защото всеки един момент, когато комуникираш друго човешко същество, то в момента води битка, за която ти най-вероятно няма и нищо да разбереш. Така че трябва винаги да задаваш въпроси за информацията, която идва при теб, за информацията, която даваш ти и за заключенията, които си правиш. И да наблюдаваш поведението на човека. Добре, опиши ми живота си след 5 години. Къде ще живееш, какво ще правиш? Не знам и мисля, че това е най-интересното. Не знам, от гледна точка на това, първо, че аз живея в Шотландия, никой не е 100% сигурен след 2 години, от коя политическа единица ще бъдем част. Да. Така че това е един от факторите, които естествено ще бъдат водещи. Но другото е, че аз обожавам да пътувам. За щастие имам късмета да работя в компания, която ми позволява постоянно да пътувам и да се познавам с нови хора. Така че се надявам след 5 години да бъда на някакво място, което ме вдъхновява толкова, колкото сегашните ми домове. Но също така се надявам да участвам в създаването на продукти, които правят живота на хората по-лесен всеки ден. И да работя с много креативни хора. Вергилий казва, следвай знаещия. Ти какво? Кого следваш всъщност? Това е много интересен въпрос, защото аз никога не съм 100% сигурна кой е най-знаещия. Следвам себе си. Много съм научила, че нищо не съм научила до сега. Колкото повече човек разбира, толкова повече да. Но това, което знам е, че когато имаш инстинкт за нещо, най-вероятно той е правилен. Той е твоето. Ако не си сигурен за нещо,
това, което чувстваш отвътре, най-добре да му се довериш. Да, така е. Там, където живееш, предполагам, има така много българи. Те ли са твоята среда или не? Питам те, защото когато говорим за успех, винаги така се намесва подозрението, че ние българите не сме май много толерантни към успеха. Не, не е българското общество в моята среда. Имам приятели българи, но винаги съм била, когато се познаеш някой, зависи как се отнася той с теб, не какво му пише на паспорт. Имам късмета да имам приятели от много, абсолютно много различни държави. А дали сме толерантни към успеха, имам усещането, че българите разбираме успеха много едностранно, а всъщност успеха е различен за всяко същество. И съм щастлива, че комуникирам с лични хора, които го виждат по различен начин. Дали успеха е ти си музикант и можеш да изсвириш тази музикална пиеса, която си мечтала цял живот, или да имаш семейство, или да имаш невероятно жилище или кола, или да пътуваш много различни места. Успеха е различен за всеки човек. Когато се отворим и разберем, че успеха всъщност е това, което те прави щастлив, няма да има значение дали сме българи или някъде другата. Да, да, точно така, така открих предаването, че всъщност успеха е толкова много неща и затова всъщност тази тема е изключително много ме вълнува и аз смятам, че успеха не са пари, не са кариера. Да, и това, разбира се. Но наистина от момента виждаш щастието да го откриваш, да се радваш на успеха на другите хора. На какво се зарадва? Извън това, че си вече в България, да. Ясно смисъл, семейство, приятели, щастлива си. Преди да стъпиш на българска земя, какво се зарадва ти, Морика? На какво се зарадвах последно? Да. Зарадвах се, че в момента с моите колеги разработваме нов продукт. Компанията, в която работи, разработва софтуерни решения и виртуални решения за онлайн резервации в ресторанти и барове. В момента се опитваме да развием продукт, който заедно с менеджера на ресторанта се апдейтва в реално време и ти помага да управляваш, примерно ако при ресторанта ти има опашка или има много хора. Нямахме никаква идея какво се случваше с този продукт, защото не знаем точно как се развива, но може би час преди да си хвана таксито за самолета, вчера, преди да тръгна от Глазго, стана някакво проявление, всички получиха някакво страхотно вдъхновение и продукта сам се направи. Така че в момента чакам вече прототипите и това да направим много щастливо последния път. Чудесно. Ако ме обичам този въпрос, ако имаш вълшебна ключица, какво би променяло света около себе си? Ако има го... Бих го направила малко по-разбиращ, може би, грешка. Бих го направила по-слушащо. Много, не си спомням кой беше казал, че имаме две уши и само една уста. И много обичаме да говорим, ама... Трябва да ти получи да слушаме. Да. И дали това ще бъде слушаш хората около себе си или слушаш себе си малко повече преди да направиш решение. Мисля, че това е изконното нещо, откъдето много останалите проблеми идват. Добре, и да го пожелаем на всички, които ни гледат в момента, да бъдат повече слушащи. Абсолютно. Те я пожелава много успехи и много вдъхновение в пътя, който си избрала. И с лекота да го вървиш, с лекота да постигаш всичко това, за което мечтаеш. Благодаря ти, Жени. И аз ти благодаря за това, че гостува в Болина на високи капчета. Това света ма. С посланията на днешния ден да бъдем щастливи от това, което ни се случва, защото това също е успех, да бъдем себе си, и всъщност да не се притесняваме да рискуваме, приключва днешното издание на Богини на високи топчета. Бъдете здрави, обичани, вдъхновени и винаги Богини на високи топчета.